Днес споделям с вас как да си приготвите най-вкусния и лесен гъбен сос, подходящ за гарнитура към местни и безместни ястия. Останете до края на видеото, надявам се да ви бъде полезно. Започвам с препоръката за тиганите. Отскоро използвам Ностро комплекта, който наистина е феноменален. Оставям повече информация тук в описанието на видеото, както и кода за отстъпка, който получавате 20% намаление от цената на комплекта на Ностро Шеф. Започвам с препичане на брашно. То придава на соса един невероятен опушен вкус. Гъбите обелвам по този начин. Използвам 200 грама гъби, а брашното, което запеках, е 100 грама. След като почистя гъбите по този начин, ги нарязвам на малки парченца, според желанието, което имаме да бъдат в соса. Взимам Ностро Шеф, по-големия тиган, който става за готвене на по-голямо количество продукти. Той има и капак. Добавям си 30 грама масло и 20 мл зехтин, една скилитка чесън, мащърка, розмарин, кимион, черен пипер, куркума и сол. Когато смеся добре съставките, добавям и гъбите. Не е необходимо и да бъркате в този тиган, а само да поклащате. Наистина е лек и компактен, а дръжките му позволяват да се готви и във фурната с него. Вижте описанието на видеото, за да научите повече подробности за съдовете Ностро Шеф. Добавям си малко вода, за да досготвя гъбите и 2 супени лъжици от запеченото по-рано брашно. Разбърквам, добавям 200 мл сметана и отново разбърквам. Накрая си добавям магданоз, кимион и още малко сол. Солта е на вкус, разбира се, и останалото количество мащерка. Соса е готов. Вижте го само. Пишете в коментарите, ако имате въпроси. Аз съм на разположение да отговарям. Това е най-ароматният, бърз и вкусен гъбен сос, който може да приготвите за 0 време вкъщи и да го поднесете към любимите пържолки и не само. Вижте описанието на видеото, за да получите повече информация за кода за отстъпка и линк към Ностро Шеф сета.